На път сме да се поздравим с нещо наистина много добро, което свършихме в последния ден на това Народно събрание, именно ограничаване на рекламата, изобщо ограничаване на предлагането на хазарта. Очудващо в бюджетна комисия имаше така единодушие по почти всичките предложени параграфи, така че само на няколко минути сме от това да се поздравим с един наистина успех. Моето изказване обаче е по това, което се предложи в преходни заключителни разпоредби, промените в закона за ДДС. Наистина аз също съм се подготвил с листа, мислих аз да ги припозная, понеже отпаднаха, въпреки че не съм автор на промените. Първата част, това да се удължи нулевата ставка ДДС за хляба и за брашното, наистина нещо, което подкрепяме с две ръце. Нужно е, полезно е и трябва да го направиме. Аз имам обаче резерви, в комисия се въздържах да го подкрепя, от втората част, а именно да сложим таван на надценката, доколкото това е нещо абсолютно непазарно. И аз имам силни съмнения, че всъщност ние ще подкрепиме големите вериги в полза на малките магазинчета, които може да се окаже, че константните им разходи, найми, заплати, ток, транспорт, няма да ще надхвърлят наценката от 15%, ако те продават малки количества хляб. Доколкото тази мярка се предлага само до края на годината, съм склонен да я подкрепиме сега като парламентарна група. Още повече, че едно заиграване с цените на хляба в последния ден преди изборите е може би малко некоректно, но живот и здраве в следващия парламент, трябва да видим как ще работи това нещо и ако има натиск върху малките производители и малките търговци, да го отмениме. Благодаря ви. Ще подложа първо на гласуване наименованието на заключителните разпоредби. Режим на гласуване, моля. Гласували 200 народни представители, за 200 народни представители, няма против, няма въздържали се. С това законопроектът е приет.